Катизма 19. По молитвите на светите наши отци, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй нас, амин, Царю небесни, утешителю душа на истината, който си навсякъде всичко изпълваш, съкровища на благата и подателю на живота, дойди и се всели в нас, очисти ни от всяка сквернота и спаси благи душите ни. Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, помилуй ни, свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, помилуй ни, свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, помилуй ни, слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега и всякога и во веки веков, амин. Пресвета Тройце, помилуй ни, Господи, очисти греховете ни, Владико, прости беззаконията ни, свети, посети и изцери немощите ни заради Твоето име. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега и всякога и во веки веков, амин. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй и на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия. Амин. Помилуй ни, Господи, помилуй ни, не намирайки никакво оправдание, ние грешните, като на владика Ти принасяме тая молитва, помилуй ни. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, Господи, и честното тържество на Твоя пророк Йоанн показва църквата като небе. Ангелите тържествуват заедно с човеците. По неговите молитви, Христе Боже, насочи към мир нашия живот, за да Ти пеем алилуя. И сега и винаги и во веки веков, амин. Голямо множество са моите прегрешения, Богородице. Към Тебе прибегнах чиста да търся спасение. Посети едничка благословена моята немощна душа и моли Твоя Син и наш Бог да ми прости тежките грехове, които извърших. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Всесвета Троице, Божий Създателю на целия свят, побързи и насочи сърцето ми да започне с размисъл и да завърши с добри дела. Тия боговдъхновени книги, които Светия Дух е изрекал чрез устата на Давид и които аз недостойният искам сега да чета, но като съзнавам своето невежество, падам пред Тебе, моля Те и проси Твоята помощ. Господи, насочи ума и утвърди сърцето ми, така че когато ще говорят устните ми, да не се отекчавам, но да изпитвам радост при разбирането на това, което ще говоря и да се подготвя за вършене на добрите дела, за които ще научи и за които ще чета, да просветен чрез добри дела в съдния ден, да бъда участник с всички Твои избранници, които ще застанат от ясната Ти страна. А сега, Владико, благослови да започна със сърдечна въздишка да възпее с език, казвайки така: дойдете да се поклоним на Царя нашия Бог, дойдете да се поклоним и паднем пред Христа, Царя нашия Бог, дойдете да се поклоним и паднем пред самия Христос, нашия Цар и Бог. Псалом 134. Хвалете името Господне, хвалете раби Господни, които стоите в дома Господен, в дворите на дома на нашия Бог. Хвалете Господа, защото Господ е благ. Възпявайте името Му, защото това е сладостно. Защото Господ си избра Якова и Израиля за свое достояние. Познах, че Господ е велики, Господ наш е по-висок от всички богове. Господ върши всичко, що иска на небесата и на земята, в моретата и във всички бездни. Издига облаци от краищата на земята, прави светкавици при дъжд, извежда вятър и своите скривалища. Той порази първородните в Египет от човек до добитък, прати личби и чудеса всред тебе, Египте, върху фараона и върху всичките му раби. Порази много народи и изтреби силни царе, Сихона цар Аморейски, и Ога цар Васански и всички царства ханаански. И земята им даде за наследие на своя народ Израиля. Господи, Твоето име е вечно, Господи, споменът за Тебе от рода в род, защото Господ ще съди своя народ и ще се смили над своите раби. Езическите идоли са сребро и злато, дело на човешки ръце, имат уста, ала не говорят, имат очи, ала не виждат, имат уши, ала не чуват и в устата им няма дишане. Подобни тям ще бъдат уния, които ги правят и всеки, който се тям надява. Доме Израилев, благословете Господа, доме Аронов, благословете Господа, доме Левиев, благословете Господа, вие, които се боите от Господа, благословете Господа, благословен от Сион Господ, който живее в Иерусалим. Алилуя! Псалом 135. Славете Господа, защото Той е благ, защото е вечна милостта Му. Славете Бога на боговете, защото е вечна милостта Му. Славете Господа на господарите, защото е вечна милостта Му. Оногова, който едничък прави велики чудеса, защото е вечна милостта Му. Който премъдро сътвори небесата, защото е вечна милостта Му.
който утвърди земята върху водите, защото е вечна милостта му, който сътвори великите светила, защото е вечна милостта му, слънцето да управлява деня, защото е вечна милостта му, луната и звездите да управляват нощта, защото е вечна милостта му, който порази Египет в неговите първородни, защото е вечна милостта му, и изведе Израиля и сред него, защото е вечна милостта му, с крепка ръка и простряна мишца, защото е вечна милостта му, който раздели Червено море, защото е вечна милостта му, и преведе посред него Израиля, защото е вечна милостта му, и хвърли фараона с войската му в Червено море, защото е вечна милостта му, който преведе своя народ през пустинята, защото е вечна милостта му, който порази велики царе, защото е вечна милостта му, и уби силни царе, защото е вечна милостта му, Сихона цар Аморейски, защото е вечна милостта му, и Ога цар Васански, защото е вечна милостта му, и даде земята им за наследие, защото е вечна милостта му, за наследие на своя раб Израиля, защото е вечна милостта му, който си спомни за нас в нашето унижение, защото е вечна милостта му, и ни избави от враговете ни, защото е вечна милостта му, дава храна на всяка плът, защото е вечна милостта му, славете Бога небесни, защото е вечна милостта му. Псалом 136. При реките Вавилонски там седяхме и плачехме, кога си спомняхме за Сион. На върбите всред Вавилон окачихме нашите арфи. Там нашите пленители искаха от нас песни, нашите притеснители веселие. Попейте ни песни сионски, как да пеем Господня песен на чужда земя. Ако те забрави Иерусалиме, нека ме забрави десницата ми, нека прилепне езикът ми у непцето ми. Ако те не помня, ако не постави Иерусалим начело на моето веселие. Припомни, Господи, на Едомовите синове деня на Иерусалим, когато те думаха: разрушавайте, разрушавайте до основите му. Дъще Вавилонска опустошителко, блажен, който ти отплати за той, що си нам сторила. Блажен, който вземе и разбие о камък твоите младенци. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Алилуя, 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 слава тебе Боже. Алилуя, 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 слава тебе Боже. Алилуя, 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 слава тебе Боже. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Псалом 137. Славя те от все сърце, пея ти пред боговете, задето послуша всички думи на устата ми, покланям се пред светия ти храм и славя Твоето име за Твоята милост и истина, защото ти възвеличи Словото си по-високо от всяко Твое име. Деня, когато повиках, ти ме послуша, всели бодрост в душата ми. Ще те прославят, Господи, всички земни царе, кога чуят думите на Твоите уста, и ще възпяват Господните пътища, защото е велика славата Господня. Висок е Господ и смирения вижда, и горделивия отдалеч узнава. Ако тръгна посред злополуки, ти ще ме оживиш, ще простреш ръка върху яростта на моите врагове, и Твоята десница ще ме спаси. Господ ще извърши, което е потребно за мене. Твоята милост, Господи, е вечна. Делата на ръцете си не изостави. Псалом 138. Господи, ти си ме изпитал и знаеш, ти знаеш кога сядам и кога ставам, ти отдалеч разбираш моите помисли, ходя ли, почивам ли, ти ме окръжаваш и всички мои пътища са тебе известни. Още думата ми не дошла на езика ми, ти, Господи, вече точно я знаеш. Отзад и отпред ти ме обгръщаш и слагаш ръка върху мене. Дивно е за мене Твоето знание, то е високо, не мога да го постигна. Къде да отида от Твоя дух и от Твоето лице, къде да побягна? Възляза ли на небето, ти си там, сляза ли в преизподнята и там си ти, взема ли крилете на зората и се преселя на край море, и там Твоята ръка ще ме поведе и Твоята десница ще ме удържи. Кажа ли, може би тъмата ще ме скрие и светлината наоколо ми ще стане нощ, но и тъмата не ще е тъма за тебе, нощта за тебе е светла като ден и тъмата като светлина. Защото ти си устроил моята вътрешност и си ме изтъкал в майчината ми утроба. Славя те, защото съм дивно устроен, дивни са Твоите дела и душата ми напълно съзнава това. Не са били скрити от Тебе костите ми, когато съм бил създаван тайно, образуван в дълбочината на утробата. Твоите очи видяха зародиша ми, в Твоите книги са записани всичките назначени за мене дни, когато нито един от тях още не съществуваше. Колко са възвишени за мене Твоите помисли, Божии, колко е голям техният брой, да ги изброявам ли, но те са по-многобройни от пясъка. Кога се пробуждам, аз съм все още с Тебе. О, да беше Ти, Боже, поразил нечестивеца, махнете се от мене кръвожадници, те говорят против Тебе суетно. Нечестиво, суетно замислят Твоите врагове. Аз ли да не мразя уния, които Тебе мразят, Господи, да се не гноси от уния, които възстават против Тебе? С пълна омраза ги мразя, те ми са врагове. Изпитай ме, Боже, и узнай сърцето ми. Изпитай ме и узнай моите помисли. Виж дали не съм на опасен път и ме насочи във вечен път. Псалом 139.
Избави ме, Господи, от зъл човек, запази ме от потисник, те мислят зло в сърце си, всеки ден се опълчват за бой, изострят езика си като змия, под устата им е спидна отрова. Запази ме, Господи, от ръцете на нечестивеца, запази ме от потисниците, които са намислили да поклатят стъпките ми. Горделивите заложиха клопки за мене и приимки, простряха мрежи по пътя, нагласиха клопки за мене. Аз казах, Господу, Ти си Бог мой, чуй, Господи, гласа на моите молби. Господи, Господи, сила на моето спасение, Ти покри главата ми в деня на битката. Не давай, Господи, що нечестивец желая, не давай сполука на лошия му замисъл, той ще се възгордее. Нека върху главата на уния, които му окръжават, падне злото на техните собствени уста, да паднат върху тях живи въглени, да бъдат хвърлени в огън, в пропаст, да не станат. Злоязичният човек няма да се закрепи на земята, злото ще завлече потисника в погибел. Зная, че Господ ще извърши съд за огнетените и правда за бедните. Да, праведните ще славят Твоето име, непорочните ще обитават пред Твоето лице. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Алилуя, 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 слава Тебе, Боже. Алилуя, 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 слава Тебе, Боже. Алилуя, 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 слава Тебе, Боже. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Псалом 140. Господи, към Тебе викам, побързай към мене, чуй гласа на молбата ми, когато викам към Тебе, да възлезе молитвата ми като тамян пред Твоето лице, въздигането на ръцете ми като вечерна жертва. Постави, Господи, стража на устата ми, огради вратата на устните ми, не давай да се отклони сърцето ми към думи лукави за извиняване грешни дела, заедно с людите, които вършат беззаконие, и да не вкуси от техните сласти. Нека праведникът ме наказва, това е милост, нека ме изобличава, това е най-добър елей, който няма да повреди главата ми, но моите молби са против злодействата на беззаконниците. Техните водачи са се пръснали по стръмни скали и слушат думите ми, защото са приятни. Сякаш земята разкъртват и ни дробят, сипят се нашите кости в червостта на преизподнята. Но към Тебе, Господи, Господи, са очите ми, на Тебе се уповавам, не отритвай душата ми. Запази ме от подставените за мене примки, от клопките на беззаконниците. Нечестивците ще паднат в своите мрежи, аз пък ще премина. Псалом 141. С гласа си викнах към Господа, с гласа си се Господу помолих, излях пред Него молбата си, скръбта си нему открих. Когато изнемогваше духът ми, Ти знаеше моята пътека, на пътя, по който ходих, те скришно примки ми поставиха. Гледам надясно и виждам, че никой ме не признава, няма убежище за мене, никой се не грижи за душата ми. Викнах към Тебе, Господи, и казах, Ти си мое прибежище и мой дял в земята на живите. Чуй моите вопли, защото твърде изнемогнах, избави ме от моите гонители, защото те са по-силни от мене. Изведи от тъмница душата ми, за да славя Твоето име. Около мене ще се съберат праведните, кога ми сториш благодеяние. Псалом 142. Господи, чуй молитвата ми, послушай молбата ми по Твоята истина, чуй ме по Твоята правда и не влизай в съд с Твоя раб, защото пред Тебе няма да се оправдае нито един от живите. Врагът преследва душата ми, натъпка в земята живота ми, принуди ме да живея в тъма като отдавна умрелите и отпадна в мене духът ми, онемя в мене сърцето ми. Спомням си за стародавните дни, размишлявам за всички Твои дела, разсъждавам за делата на Твоите ръце, простирам към Тебе ръце, душата ми е към Тебе като жадна земя. Чуй ме по-скоро, Господи, духът ми изнемогва, не скривай лицето си от мене, за да се не уподобя на уния, които слизат в гроб. Дай ми да чуя рано Твоята милост, защото на Тебе се уповавам, Господи. Посочи ми, Господи, пътя, по който да вървя, защото към Тебе възнасям душата си. Избави ме, Господи, от моите врагове, към Тебе прибягвам. Научи ме да изпълнявам Твоята воля, защото Ти си мой Бог. Твоят благ дух да ме води в земята на правдата. Заради Твоето име, Господи, оживи ме, заради Твоята правда избави от напаст душата ми. И по Твоята милост изтреби враговете ми, погуби всички, които огнетяват душата ми, защото аз съм Твой раб. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Алилуя, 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 слава Тебе, Боже. Алилуя, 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 слава Тебе, Боже. Алилуя, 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 слава Тебе, Боже, упование наше, Господи, слава Тебе. Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, помилуй ни, свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, помилуй ни, свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, помилуй ни, слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Пресвета Тройце, помилуй ни, Господи, очисти греховете ни, Владико, прости беззаконията ни, свети, посети, изцери немощите ни, заради Твоето име. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство,
Да бъде Твоята воля, както на небето, тъй и на земята, на същия ни хляб дай ни днес, и прости нам дълговете ни, както и ни прощаваме на длъжниците си, и не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия. Амин. Благодаря Ти и Те прославям, Боже мой, защото на всички грешници си дал покаяние. Спасителю, кога дойдеш да съдиш цял свят, не посрамвай мене, извършилия срамни дела. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, безмерно Ти съгреших, Боже мой, и безмерно мъчение очаквам, но бъди милостив към мен и ме спаси, и сега и всякога и во веки веков. Амин. Към Твоята велика милост прибягвам сега, Богородице, разкъсай веригите на моите съгрешения. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Владико Христе Боже, с Твоите страдания Ти си изцелил моите страсти, с Твоите язви си излекувал моите рани. Дай на мене, който съм Ти много съгрешил, сълзи на умиление, облагоухай плътта ми с благовонието на Твоето животворящо тяло и ослади душата ми с Твоята честна кръв и премахни с това горчевината, с която противникът ме напои. Издигни към Тебе ума ми, който тегне надолу и ме извади от бездната на погибелта, понеже у мене няма покаяние, нито умиление, няма сълзи на утеха, които издигат чудата към тяхното наследство. Помрачих ума си в житейски страсти, не мога да погледна към Тебе поради налегналата ме болест, не мога да стопля сърцето си със сълзи, пролети от любов към Тебе. Но Владико Господи Исусе Христе, съкровище на добрини, дарувай ми пълно покаяние и сърце, което усърдно да купнее по Тебе. Дай ми Твоята благодат и обнови в мене чертите на Твоя образ. Аз те оставих, но Ти не ме остави. Излез да ме потърсиш, възведи ме към овците на Твоето избрано стадо. Нахрани ме заедно с тях от злака на Твоите божествени таинства, по молитвите на Твоята пречиста майка и на всички Твои свети.